Здравейте, реших да направя нова поредица, в която всеки път, когато науча някоя нова песен напълно и сложа педал, ще ви я свирам. Сега ще свиря едно много познато произведение на музиканти и дори не музиканти. И който познае първи това произведение, му напише името долу в коментарите. Аз, за благодарност, ще напиша името там на стената му. За сега съм записвала само 2 имена на мои приятелки, така че имате шанс да сте късметлиите, които ще са на стената ми. А сега гледайте да го чуете и да сте бързи и ще получите име на стената ми. И да знаете, че може да имам някои грешки. Познахте ли коя е? Пишете долу в коментарите. В следващото видео ще покажа името на позналия първи на стената. Чао и лека нощ!